Здравейте, драги зрители! Вие сте с политическото коментарно предаване Точка на кипене. Аз съм Искра Хотнишка. Патриотите от ВМРО дадоха официален старт на общо европейско начинание Доходен съюз. То минава под мотото Равна заплата за равен труд. Сега в студиото съм с адвокат Михаил Петров, председател на Националния младежки клуб на ВМРО, който ще ни разкаже повече за инициативата. Здравейте! Здравейте! Първо да ни кажете каква е причината за тази инициатива. Причините всъщност са много. Не една. Основната, която движеше нас, е демографската криза. И това изтичането на млади, образовани, способни хора в такава възраст, в която могат да създават семейство, които отиват на Запад, привлечени от по-добрите условия, които им се предлагат в тамошните икономики. Съответно, демографската криза в България се задълбочава все повече и повече и повече. Друг мотив ни е тази Европа на две скорости, в която в Западна Европа за един труд получаваш сумата Х, а в България за същия труд получаваш в пъти по-малко. Съответно, не считаме, че това е справедливо и честно спрямо българските граждани, защото те не са втора ръка хора и са равноправни европейски граждани. И когато се говори за солидарност между европейските държави, нека да не говорим за солидарност само когато трябва да си разменяме бежанци, за това, че трябва да бъдат пропорционално настанени във всяка държава, нека да бъдем солидарни относно това, относно стандарта на живот на един европеец от Лондон, от Мадрид, Берлин и София. Добре, и да кажем по какъв начин може да се случи всичко това, което чрез тази инициатива, вие хубаво, нали, правите инициатива, но как е възможно фактически в Германия да се плаща едни пари, в България същите пари? И въобще възможно ли е? Възможно е, но нека да сложим едно но. Понеже хората си мислят, че ние говорим за някакъв вид изравняване на заплатите в целия Европейски съюз и това да стане с магическа пръчица или с приемането на някакъв европейски акт, да, с който да се изравнят. Не става дума за нещо такова, нито е възможно, нито е постижимо. Ние говорим за редица мерки, които да започнат да работят, да речем, от тази, от следващата година, незабавно, за да имат своят ефект в бъдеще. Като да речем, коя мярка може? Мярка, примерно, разпределението на кохезионните фондове. Тези фондове се разпределят към момента пропорционално според населението и икономическите показатели на държавите. Става така, че богатите си остават богати, те имат едно добро благосъстояние, докато по-бедните централно-източноевропейски държави не могат да наваксат разликата. Ножицата си остава еднаква. Няма как да скъсим разликата. Твърде са напред и затова считаме, че тези фондове трябва да, така както в Германия след 90-та година, Западна Германия е изплаща милиарди, за да може Източна Германия да я настигне по икономически показатели. Така солидарността между европейските държави разбираме и като взаимопомощ, и тази солидарност от по-богатите държави, за да подпомогнат източноевропейските и по-слаби икономики да ги настигнат. Да. Съответно, в един момент ще се след години, това няма да стане след 5 или 10, но дори след 20 да е. Въпросът е, че трябва да се започне в тази насока. Добре, кои държави участват в тази инициатива? Тази инициатива се подписва в Будапеща през месец март тази година. В нея участват, инициативата е на унгарската партия Йобик. Освен на домакините ни от Унгария, участват Словакия, участват представители на Полша, на Литва, на Естония, на Румъния, Хърватска и България. Това са 8, както виждате, по-скоро източноевропейски държави. Да. Като минималният брой, за да се сформира такава европейска инициатива, е 7. Германия и Франция имат ли интерес? Проявили ли са някакъв интерес? Има ли внесени документи в Европарламент? Някой разбрал ли е за тази инициатива от Западна Европа? Ами, Западна Европа те първа ще чуе за тази инициатива. Надявам се и
доста по-силно да го чуят. След като бе подписано това споразумение с предложение за започване на такава инициатива, тя се внесе в Европейската комисия, която трябваше да разгледа документите и през месец май те бяха приети и от тогава реално се даде началото на събирането на подписи и позволението за стартирането на тази инициатива. Тя трябва да събере минимум 1 милион подписи от рамките на целият Европейски съюз. Всяка държава има минимум подписи, в зависимост от броя население, като също така трябва да се представят подписи дори от Германия, и от Франция, и от Белгия, и Холандия, и от всички други държави. А къде в интернет могат да се съберат? Да, начините са два. Стандартният е чрез подписка в табличен вид, данни, дата, подпис, както сме си свикнали за други събития в България. Другият начин е онлайн. Има сайт Доходен съюз, където може всеки да се подпише, че подкрепя тази инициатива. Да, и вече като се съберат всички подписи, се внасят къде? В Европейския парламент? В Европейската комисия. Европейската комисия ще ги разгледа, ще прецени дали са валидно събрани, дали процедурата е изпълнена, след което ще го представи към парламента, Европейският. Като Европейският парламент трябва да предприеме такива мерки, трябва да предприеме обсъждане, коментари по темата, за да се намери начинът за претворяване на идеята в действителност. Добре, значи очакваме българите да се включат в тази инициатива. До сега колко подписа са събрани? Над 10 000, макар че ние започнахме България, началото на инициативата бе дадено в началото на септември. Знаете, летните месеци хората са по почивки, затова стартирахме през септември и едва сега започваме да набираме скорост и все повече започва да се популяризира тази идея, защото в началото тя изглеждаше доста екзотична и повечето си мислиха, че тази идея означава ние да се борим за някакви фантасмагории. Едва ли не, че искаме някакъв единен европейски акт, с който да се изравнят заплатите. Не, става дума за съвсем постижими мерки на ниво Европейски парламент, които да започнат да действат спрямо по-бедните държави в Източна Европа, за да не стават донори на богатите икономики. Да, защото така се получава в крайна сметка. Ходим да работим на Запад. Общо взето, за съжаление, българите, да. Всички имаме приятели, познати, близки, пръснати семейства, отгледани деца по скайп, изпращане на пари, за да се учат децата и да се поддържат родителите. Имаше едни статистики колко милиони влизат всъщност от българите, които работят зад граница. В чуждите икономики, да. Добре, благодаря ви. Ще държим връзка да ни казвате как върви процедурата по подписите и последствие, когато влезат в Европейската комисия. Чухте Михаил Петров с последна информация относно инициативата, общоевропейската инициатива за равна заплата за равен труд.